Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, скъпи приятели! Вие отново сте с поредния випуск на документално-публицистичното предаване "Дневниците на уфолога" на Българска национално-патриотична телевизия СКАТ и с мен Стамен Стаменов. И днес съм ви подготвил много интересна тема. Малко сложих затишие на класическата уфология, но това няма начин да не е така, защото ни предстои преход от класическата уфология в палеоуфологията. През това време ние с вас ще разгледаме едни много интересни неща. Започнах от миналото предаване на тема космическото съзнание, а днес ще визирам конкретен представител на космическото съзнание в България, който е изпратен от най-високо божествено ниво. Но след малко, когато обява темата, вие ще разберете за какво и за кого ще се говори. Днес е отново празник, скъпи сънародници. Нека да поздравим българските жени с техния празник. Честит 8 март, уважаеми български жени. Нека да е щастие и светлина в душите на всяка една от вас. Нека поне от този, както се казва, мрачен ден натам, малко да позабравим всички онези страсти и неволи, в които ежедневието ни така разклаща, раздрусва през цял, както се казва, през цялостния си негов ход, защото живота има една друга страна. И тази страна винаги е била около нас, независимо от това дали я забелязваме, дали не. А сега нека да помоля оператор да изпишеме и темата на днешното предаване. Да, Петър Дънов, учител и спасител на българският народ. Нека не бързат онези, които все още не са наясно с личността Петър Дънов. Защо така съм заглавил това предаване? Защото след малко ще стане ясно, поне в дълбочина на тези от вас, които се водят посветени и знаещи по отношение тази невероятна същност, космическа божествена същност, която висшите духовни нива изпратиха в България в предишния век. И така аз имам един въпрос към всички вас, уважаеми зрители. Питам се, много пъти съм се питал, ако наистина учителят Петър Константинов Дънов беше имал възможността да се роди в Англия или в която и да е западна държава, да визираме западна държава сега, дали той наистина щеше да остане незабелязан, дали наистина тамошните светила на мисълта и духовността нямаше да го отбелязват така, както правиме ние българите. Ние българите, които сме представителите на чистия български народ, уважаемо, обичаме, тачим и славим учителят Петър Константинов Дънов. Но това, за съжаление, не стои така сред българските институции. Аз знам много специалисти по, например, Уилям Шекспир. Знам професори, които са се докторували, получили са научна степен по Уилям Шекспир, въпреки че Уилям Шекспир все още не е идентифициран кой е. Но имаме професори по него. Много са онези, които, в Западна Европа говоря, които са се, както се казва, хабилитирали на тема дадена личност от Западна Европа. Дадена личност от Западна Европа, която спрямо учителя Петър Константинов Дънов бледнее, защото учителят Петър Константинов Дънов е бил оценен, но само от нищожно малко хора в съвременния свят. Сред тях, слава Богу, е и Айнщайн, сред тях, слава Богу, е един френски президент и естествено онези, които се явяват последователи на учителя в различни страни по света. Визирам Канада, Съединените американски щати, дори самата Англия, Франция и така натам. И пак въпросът ми стои. Ако учителят Петър Константинов Дънов беше се родил в Англия или в някоя друга държава, колко ли хабилитирани лица по него щеше да има? А в България няма нито един. Нито една институция не е решила да признае най-после великото свещено дело на учителят Петър Константинов Дънов. Ето аз в това студио, когато изговарям това име, сълзи ми потичат от очите. Защото знам, че ние сме неблагодарни.
Защото знам, че българският народ има завет от учителя, че той трябва да изпълни завета на Бога, да разпространи учението на бялото, на всемирното бяло братство по целия свят. Защото българският народ ще или не ще играе ключово значима роля в духовния свят. И самият учител Петър Дънов е казвал, че България заема върхово място в духовния свят. Кой може да каже, че това не е така? Нима представителите на официалната наука ще се опълчат срещу такова нещо, или пък онези, които ги наричаме прагматици и така натам, ще постарат да оборват такива постановки. Нека не се опитват. Защото ранга им е много малък. А тъй като нашият ранг на последователи на учителя е рангът на ученици, които достойно носим името последователи на учителя Дънов, можем спокойно да кажем: ние ще направим всичко от нас, което зависи от нас, за да пребъде делото на всемирният учител Петър Константинов Дънов. Не само в България. Той е всемирен заради това, че той е учител на цялото човечество. И пак ще повторя ония случай с Кришна Мурти от 30-те години на 20 век, когато е бил номиниран да получи Нобелова награда за мир. И когато той отива да я получи и казва на Нобелистският комитет там, не знам точно в коя държава, аз съм си довел специален гост, който ще прокоментира този случай. Не, аз не мога да получа тази награда. Мировият учител е в България. Идете там и намерете учителят Петър Константинов Дънов и му връчете тази награда. За съжаление и това не се е случило. Но все пак идва зората, идва и изгревът. Както се казва и на нашата улица, идва мигът, когато ще изгрее слънцето. Когато духовни същества ще поемат управлението на държавата ни. Когато онези същества, които имат визията и погледа да пробиват напред в бъдещето, ще заемат ключово значимите постове, които им се полагат по мисия, за да може българският народ най-после да бъде изведен от това състояние, в което се намира. А аз знам, че всеки един духовен учител на българският народ или всяка една духовна същност в тази държава, която може или ако въобще се дореди до ключово значима, както се казва, властова структура в това деградирало общество, той неминуемо ще се опре на учителя. А ние днес дори и този божествен танц паневритмия, който учителят е въвел и който е изключително благодатен и полезен, не искаме да го тиражираме в училищата, поне децата ни и внуците ни да се възползват от това невероятно богатство, което носи сила, здраве и живот. И така, преди да ви представя госта, уважаеми зрители, аз бих помолил оператора да пусне второто филмче, точно за танца паневритмия, за да се разбере, то е само 4-5 минути, за да разберем колко кратко и колко ясно един танц може да стимулира живота в нас, около нас и въобще в Вселената. Нека да пуснем второто филмче. Велик акт е пробуждането на висшето, божественото съзнание в човека. Всяко движение трябва да бъде израз на една свещена мисъл. Истински човек е онзи, на когото съзнанието е пробудено. Едно е нужно на човек – да се пробуди вътрешно. Когато в него се роди идеята за даване на възприетото, това е признак за пробуждане на съзнанието. Новото идва отвътре, не отвън. Движенията на ръцете в това упражнение изразяват мекота и примирение. Те учат човека да примирява противоречията в живота чрез мекия принцип. Упражнението означава мир, постигнат вътре в човека и вън от него.
Миротворството е божествен лъч, който излиза от дълбините на човешката душа. Истинският живот започва с даването, понеже тогава човек става проводник на божественото начало в себе си. Силният всякога дава. Ако малко даваш, малко получаваш. Ще даваш, за да се чистиш. Ще даваш, за да се подмладяваш, да растеш, да си здрав. Който обича, дава. Последователното вдигане на ръцете показва вечния път на живота, в който състоянията се сменят, страданията се редуват с радости, бедността с богатство. Идва сиромашия. Това е за ваше добро. Идват незгоди, идват болести. Това е за ваше добро. И доброто е за добро, и злото е за добро. Вдигането на ръцете тук означава приемане на новото, на това, което иде от Божествения свят. А движението им надолу, до назад, говори, че с приемането старото се оставя назад в миналото. Това движение изразява събуждане в душата, на копнеж към възвишеното. Това упражнение е за разрешаване на известни противоречия в мислите и чувствата. Движението на дясната ръка е свързано с мислите, а движението на лявата ръка с чувствата. Движението на ръката от гърдите е отваряне за новото, а връщането й обратно е затваряне на вратата на миналото, затваряне за старото. Това, което отваря, е настоящето. Когато обича, човек се отваря. Когото обичат, и той се отваря. Това упражнение символизира разкъсване на всичко онова, което те е спъвало. Свободата не е външен процес, а вътрешен. Истината ще ви направи свободни. Истинската свобода идва отвътре. Сам се съди човек, сам се ограничава. Това е то свободата на духа. Добрата постъпка прави човека вътрешно свободен. Щастлив е този, който живее добре и постъпва добре. За всеки човек има специално място в природата, в живота. Щом човек намери своето място в природата, ще има една малка радост. Тези движения изразяват радостта на душата, която се е здобила с освобождение. Това е тържество на свободата. Чистотата е необходима, за да се избегнат нещастията на земята. Спасението ви се крие в чистотата на вашето тяло, в чистотата на вашия ум и на вашето сърце. Това упражнение изразява правилния път за внасяне на чисти мисли, чувства и постъпки в живота на човека. За да бъдете здрави, весели, умни, учени, нужна ви е абсолютна чистота, физическа и духовна. Движението на ръцете
това упражнение изразяват закона за придобиване на светлина, на знание, на стремеж за повдигане. Чисто сърце, светъл ум, обширна необятна душа и мощен дух. Това е веригата, с която можете да вържете злото и да бъдете свободни. Да, забелязахте ли нещо, уважаеми зрители, скъпи приятели, че в рамките само на едни 6-7 минути ние бяхме обляни от мъдрост, ние бяхме обляни от хармониума на Вселената. Къде го има това днес? И кой ни го дава? А учителят ни го е дал с пълни шепи. Аз знам, че от тук натам времето, което предстои за нас, българите, е времето не само на нашето пробуждане, а и на нашето доказване. Ние, българите, трябва да докажем на света кой е българският народ. И защо учителят Петър Константинов Дънов беше изпратен от най-високо духовно ниво на космоса тук, при нас в България. Ето, всичките ние, българите, сме длъжници на този знаменит космически дух. Поклон пред цялото творчество. Скъпи приятели, искам да ви представя един мой гост, който ми разказа едни невероятни истории само преди една седмица. Аз реших, нека той да ви ги разкаже на вас, така както ми ги разказа на мен. В студиото, скъпи приятели, съм поканил един брат, последовател, достоен ученик на учителя, син на баща си, както се каза, на господин Светозар Няголов, един достоен ученик, който е бил около, имал честта и възможността да бъде около учителя физически. В студиото, скъпи приятели, съм поканил Павел Няголов. Господин Няголов, добре дошъл и ти благодаря, че уважи поканата ми. Аз знам, че господин Няголов е приготвил и един много интересен коктейл от много малко известни факти за учителя. Затова нека тръгнем, както се казва, по реда и значимостта на това, което си подбрал, господин Няголов, за учителя Дънов. Всичко това, което е свързано с съдбата на България, с съдбата не само на България като държава и общество, а и като територия, с онова, което е живото слово и по-точно четмото и писмото. Ние миналия път с предишния гост засегнахме темата за осакатяването на българското писмо от няколко много важни, ключово значими знаци. И естествено ще хвърлите поглед и на онези значими случаи от живота на учителя, когато той е спасявал животи на десетки свои ученици. И така да започнем от тук. Добър вечер на всички зрители. Да честитя първо празника на българските жени, като им пожелая да раждат синова на Бога. Истински, възпитани и души, които са готови да служат на Бога. В миналото гърците са правили специални дворци за жените, за да могат те, след като са бременни, седат там, занимават се с каквото искат и както искат да възпитат своите деца, четат такива книги, занимават се с такива професии и както знаете, професор Стаменов, Гърция преживява своя възход с изключително големи учени. Благодарение на това отношение на древните гърци към жените, които са бремени. Те са се срещали само по 1 час седмично с своите съпрузи, а през цялото време са били в една много хармонична среда. По отношение на... Аз гледах, благодаря за което, миналото предаване, но не можах да се включа. И искам да кажа по отношение на знаците. На 27 февруари 1941 година Второто регенство приема наредба закон за премахване
на трите знака. Малко, голямо, което остава като графичен знак, и двойното Е. Така. По отношение на двойното Е искам да кажа две неща. Първото, това е знаменосеца на славянската азбука. Руските войски са ги слагали като байрактар, като знаме, което да ги води към победа, защото този знак дава победа. Другото нещо, което дава, този знак е съвпад между числата 1 и 7. Той е Сатурнов знак. Но има и друга еманация на този знак. Той дава дълновидни и качествени политици, сиреч държавници. Това са силите на този знак. В едно място учителя казва, буквата Е двойно е хубава. Ако се изхвърли от употреба, българите ще закъсат. Българският народ се е подготвял повече от 5500 години да дойде този велик дух. Ще кажете, защо толкова време? Българският народ трябва да подготви условия и тези условия се подготвят толкова време. Всеки един такъв велик дух, който слиза на земята, трябва да намали вибрациите си. Защото с това, което той носи със себе си, той ще изгори земята. Например, Христос, когато слиза, той намалява 78 милиона пъти вибрациите си, за да може да слезе на земята. При слизането си учителя минава през две места преди да дойде на земята. Той минава през Сириус. След минаването му през Сириус, преди неговото минаване е била с червена светлина. След неговото минаване той става бял. Много учени си задават въпроса, как така изведнъж Сириус от червен става бял? Защото от египетско време има документи, където се показва, че Сириус е бил червен. Повдига вибрациите на Сириус. Сваля си своите вибрации, за да може да продължи нататък. Минава през Слънцето. Прави култура и там. И най-после слиза на Земята. По времето, преди слизането на Земята, Юга в войната между Севера и Юга в Америка печели всички битки. След неговото слизане на 29 юни 1864 година започва губенето на всички битки на Юга. Друго нещо, което се забелязва. Всички живи същества, които са се излъчвали преди идването на учителя, са виждали земята като зелен изумруд. А след неговото идване, земята става като син сапфир. Тоест, земята прескача една фаза. От зелена прескача жълтата фаза и става синя. Това дава възможност на повече светли същества да слезат. Когато учителя слиза на земята, той идва с 200 милиона ангели. За всеки българин по 20 ангела, които да го направляват, напътстват и да му помагат. Ще кажете защо? Всеки един човек е направен по образ и подобие Божие. Само че не всеки един човек е овладял своите чувства, мисли и желания. И когато някой има някакво негативно желание, тези същества го редуцират, така че то се омекотява, като по този начин всеки един човек бива спасяван поне 200-300 пъти на ден от такива същества, които са непрекъснато около нас, за което съм изключително благодарен. При слизането си учителя има една много интересен момент. През тази година, която той слиза, няма сняг. Сняг пада до обяд и след един ден пада и до обяд се стопява. Друго нещо, което е интересно, когато слиза учителя, понеже той слиза с много голям духовен капитал, се застъпва за освобождението на България от турско робство. Като България по
небесен план е трябвало да бъде 600 години под турско робство, но след застъпването на този велик дух, България има този момент, в който се редуцира това с 125 години, което никак не е малко, разбира се. Когато учителят се застъпва, един божествен дух влиза в руския цар и той обявява мобилизация. Интересното в тази война е, че тя се води на два фронта и атакуващата руска армия има 200 000 войници, докато защитаващата турска армия има 400 000. В исторически план всички историци знаят, че армията, която атакува, трябва да бъде 2 пъти по-голяма от тази, която се защитава. Но благодарение на този велик дух и на героизма, проявен от всички българи, които заедно се сплотяват, България има успех в това нещо. Всички го знаят. Другото интересно нещо, след Стан-Стефанския договор правят Берлински конгрес, който ощетява България. Но какво се получава после? След като ощетяват България за 6 години, малко повече от 6 години, Германия бива ощетена 7-8 пъти по 6 години. Барабар с Берлин, който е разделен на 2 части. Така божественото въздава своето правосъдие. Защо българският народ е избран? Ще ви го кажа. Защото това е единственият народ на земята, който лично е извършил услуга на Бог. И Бог го благославя и го прави богоизбран народ, като му дава задача да върне човечеството в рая, да приеме новото учение, да го приложи и да го използва по предназначение. Когато Бог дава тази възможност, българите имат повече светли същества около себе си. Всеки един българин има 10 пъти минимум повече светли същества, които му помагат. Ако на един германец са 20, на българина са 200. И така нататък. Учителя работи изключително тихо, скромно, без абсолютно никакво парадиране. Още от най-ранна детска възраст той започва да пророкува събития и неща, които ще се случат. На 6 годинки, до 6 годинки той не е говорил. И след 6-та си година един ден казва на майка си: мамо, искам да се полюлям. Майката се зарадва и го слага на люлката да се полюля. След малко той казва на жатварите, защото тя го закарва при жатварите, и им казва: събирайте всичките снопи на кръстци, защото ще има буря. И съседите започват да се смеят, че тези, които с земята, която е на семейството на учителя, почват да събират на кръстци снопите. Но в един момент се извива буря и само тяхната реколта се спасява. Впоследствие той започва много сериозно вътрешна работа, обича природата, но е слаб и лека по лека започва неговия път в духовното. Учителят при слизането си взима покрай него много същества, които от 8000 години назад имат заслуга към Божественото и се раждат в България, някои в други страни, трети, които не могат да се родят в България или в други страни, се раждат във формата на животни, защото е голямо благословение ти да присъстваш в момента на раждането на такъв светъл дух. Някои се раждат във формата на животни,
примерно, учителя е имал една котка, която 3 живота е била владика. И владиката е ял само погачи, питки, баници. И когато някой занесе на учителя баница, погача, той даде първо на котката. Ако котката яде, всичко е добре. Ако тя не яде, значи нищо не става. Друго нещо, което той прави след завръщането си от Америка, при него се явява Божия дух. И той става учител през 1897 година. През 1899 година дава една от най-интересните и съкровенни молитви, така наречената добрата молитва. Тя е директен път към Бог Отец и всеки един, който я каже, има възможност директно да се свържи и да си каже молбата. Следващата еманация, която се явява при него, е след като той направи извадки от свещената книга, от Библията, по отношение на завета на цветните лъчи на светлината. Тогава на Голяма Богородица му се явява Христовия дух и го пита: Петре, даваш ли ми тялото, сърцето и умът си и ще работиш ли за мен? Учителя отговаря: слушам, Господи, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Тогава той става миров учител и започва да управлява бялата и черната ложа. Друго интересно нещо е, че той хваща всички мислени въпроси на своите ученици. При моя прадядо Кънчо, прабаба ми Величка е била много тежко болна. Прадядо Кънчо отива в пощата да пусне телеграма, която да пита учителя какво да прави. Но пощата е затворена и въпреки, че той е директор на пощата, тази телеграма не може да бъде пусната. На сутринта, каква му е била изненадата, че получава отговор лично от учителя, какво да направи, как да направи, за да се излекува. След това в частен разговор с учителя, той му казва: не е нужно да ми пращаш телеграма. Достатъчно е да напишеш проблема, който имаш, да го сложиш на масата и аз ще намеря начин да ти кажа какво да правиш. Огромният труд, който той прави в българския народ и спрямо българите, е невероятен. Той прави редица френологични изследвания на българите, създава така наречената синархична верига. Тази верига има 3 основни правила. Тя е вътрешната школа на учителя. Абсолютно послушание, абсолютна точност и абсолютна дискретност. Това са 3 основни правила. Както винаги във всяка школа има 3 кръга. Първият кръг е този, които харесват учението, но до там. Нищо не прилагат. Втория кръг е тези, които харесват и от време на време прилагат. А вътрешния кръг, това са тези, които максимално се стремят всичко да прилагат. След една екскурзия до Мусала с 104 души в Чамкория, днешен Боровец, на 14 юли 22 година в учителя се вселява Господния дух на силите и той става космичен учител на цялата Вселена. Учителя спасява милиони души. В този случай мога да кажа, че той е спасил евреите в България и е взел дейно участие в тяхното спасение. Как става това?
Сега се възползвам да го кажа, защото много от истината за спасяването на българските евреи е изопачена. Учителят получава заповедта за придружаване на българските евреи до лагера в Триблинка от брат Методи Константинов, който я получава лично на 6 март 1943 година. Той я носи на учителя и учителят казва: не разрешавам пред лицето на Бога да се извърши това престъпление. Ние говорим за 8500 евреи от София и 46 000 евреи от цялата страна. Това със заповедта става благодарение на шефа на комисията по еврейските въпроси Белев, който подправя документа и вместо новоосвободените земи, където са били 20 000 евреи за депортация, написва евреите в цяла България. Учителя вика брат Любомир Лулчев. Той идва при него, козирува му и казва: слушам, учителю. Учителя му казва: веднага да намерите цар Борис и да му кажете, че ако той допусне само един евреин от България да бъде депортиран в Полша, от него, семейството му и царското съсловие, нищо няма да остане. Брат Лулчев веднага отива в двореца, взима кола и почва да обикаля Враня, Костенец, Боровец и на третия ден се връща и казва: няма го царя. Учителя влиза във вътрешната си стаичка за малко, излиза и казва само една дума: Кричим. Лулчев взима колата, отива в Кричим и там намира в двора на селскостопанското училище цар Борис III. Казва това, което учителя е казал, и цялото напрежение, което е било в Лулчев, минава в царя. И той казва: аз ще оправя всичко, ще наредя всичко. Веднага тръгват, стигат в кабинета на министър Петър Габровски. Цар Борис скъсва заповедта за депортиране и унищожаване на българските евреи в лагеря Треблинка и написва нова заповед да бъдат използвани като работна ръка за земите, които са получени без пушка да гръмне. Това учителя го е казал една година преди да стане, в Добруджа. По този начин българските евреи са спасени с дейното участие на учителя, брат Методи Константинов и брат Любомир Лулчев. Той носи едно късче от заповедта на учителя и му я дава. Интересното е, че преди да се случи всичко това, Давид Цион има 6-часов разговор с учителя, след като търси помощ, и го написва този разговор в едно така наречене откровение от Бога. Раздава го на всички министри и всички управници и се радва. Другото нещо, което е много съществено, че при учителят идват 3 равини, които носят свещените скъпоценни камъни за връзка с духовния свят, който използват, и ги предават за съхранение на учителя. Учителят ги взима в присъствието на брат Боян Боев и ги съхраняват. После, след войната, те идват да вземат тези камъни. Но Никола Антов казва: вие нямате никакъв документ, как да ви ги дам тия камъни? Тогава Боян Боев казва: аз бях свидетел как бяха дадени тези камъни и ги връщат след една седмица на 3 равини. Цялостното творчество на учителя е повече от 7500 беседи. Всичките беседи са отговор на мислените въпроси на неговите ученици и на техните проблеми
и разбирания. Той оставя много светла дира във всеки един. Всеки, който се е докоснал до него, е видял величието на Бога. Ще кажете как? Много просто. Една сестра, Райна Кълпакчиева, има приятел Найден. И учителя в един момент я пита: Райна, искаш ли Найден да живее? Искам, учителю, как да не искам? А той е капитан далечно плаване. В този същия момент гръцки кораб унищожава нашия кораб, като го торпелира. И Найден е на мостика, изкача от нашия на гръцкия. След време гърците го оставят в Истанбул и така се разбира, че в този момент той е бил спасен. Такива случаи има безкрайно много. Ще кажа само още един. Брат Асен, който иска да учи арфа през 1943 година, през най-големите бомбардировки, които са в Германия, той вижда, че има държавна стипендия за арфа, отпусната от германците, и отива при учителя. Неговият приятел казва: ма той е ненормален. Как в тия бомбардировки ще отиде? Как? След седмица отиват при учителя и знаете ли какво им казва? Да, брат, вие нотирахте много песни, много неща свършиха за братството, но за всичко, което сте свършили, 1 стотинка не сте взели. Аз съм с вас. Нищо няма да ви се случи. Отива в най-големите бомбардировки. От всякъде бомби падат. На него треска не го докосва. Това е безкорисната служба, която той е свършил за Бога, за братството, за идеите. Учителя също му дава един комплект чорапи, една снимка, мисля, че и шал беше. И където ги сложи, багажа остава, нищо не остава. Още едно нещо много интересно искам да кажа. Брат Борис Дряновски е радиоинженер. Има много приятели и учителя му дава на 3 листчета със санскритски написани думи да ги скрие незабелязано от неговите приятели. Той ги скрива в 3 къщи. Следват бомбардировки. По едно време брат Борис Дряновски решива да отиде да види какво е станало с тези къщи. И какво мислите? И 3 къщи стърчат и нищо им няма. А всичко около тях е разрушено. Това е силата на Бога, силата на Божественото, което никой не може да бъде спряно. Ще кажете, защо американците в момента са толкова, че управляват света? Ще ви кажа, много е просто. По време на бомбардировките, американците всяко едно духовно общество го ограждат с червено кръстче, с кръгче и не пускат нито една бомба там. Докато англичаните щателно воюваха срещу учителя, каква беше резултата от тяхната война? Резултата беше, че изгубиха всички колонии. Резултата беше, че всичко това, което те направиха, се обърна срещу тях. Те пускаха 2-3 тонни бомби срещу салона. Но духне вятър, в ляво, в дясно. Военните се фащат за главата и викат: какво е това? И в един момент всичко излиза наяве. Да приключвам с изложението, защото явно времето напредна. Скъпи приятели, аз нарочно не прекъсвах нашия твърде интересен събеседник. Трябва да... Вече мисля, че сте се убедили и вие, че господин Павел Няголов е една безкрайна енциклопедия с невероятни случаи. И това аз, ако съм негово място, бих седнал да го опиша. Не за да прославям собственото си име, естествено, а за да остане като един невероятен спомен по хронологичен ред, кога какво се е случило. Аз преди да дам музикалния тон на господин Няголов, защото той ни е подготвил тук една невероятна композиция на учителя. Той е много добър цигулар,
Казах ви, че в това студио случайни хора няма да влезнат. Ще влезнат такива, от които можем да се получим, на които можем да се порадваме и на които можем, така да се каже, да изплакнем душите си. Аз нямам какво да кажа повече по това, което чух. Слушах като онемял. И не само това. Винаги, когато изплува образът на учителя, дали ще е по документален филм, дали ще е като на този портрет, едно невероятно умиление идва в моето сърце. Една изключителна, мощна, топлинна струя минава през него. И аз сам разбирам, че като българин аз съм длъжен, каквото мога и както мога да го направя в името на Божествения дух Петър Константинов Дънов. И за това и темата на това предаване е изписана. Петър Дънов, учител и спасител. Той е спасител предимно на българският народ. И това ние трябва да го знаем и да го носим в съзнанието си като Отче наш. Приятели, с тези думи искам да завърша моята тирада и да подкана господин Няголов за едно прекрасно встъпление с музика на учителя. Заповядай, господин Няголов. Така. Благодарим на господин Павел Няголов. Искам да знаете, уважаеми зрители, че днешната дата, 8 срещу 9 март, не е случайно избрана като тема на предаването.
Защото точно на тази дата, преди колко години се падат, господин Няголов, 43-та година, но сме и също 9-ти. 70 и няколко години. Така, 72 години. Ако не е бил учителят Петър Константинов Дънов, можете да си представите колко български евреи щеха да попаднат в касапницата на Третия райх. Защото без да омаловажавам ролята на цар Борис III и поклон пред неговото дело, пред майка България, което никак не е малко, трябва да се знае, че истинският спасител на българските евреи, това е учителят Петър Константинов Дънов. И аз съм 100% сигурен, че техните равини, поне тези, които са минали през България, те никак не са били малко, знаят този исторически акт. И на всичкото отгоре е храна увереността, че еврейският народ помни святото дело на учителя Дънов, както и святото дело на българският народ, който ги прие, подслони и им даде възможност да се изявят. Нека да бъдем признателни, господа представители на вашият етнос, към българският народ и към делото на учителят Петър Константинов Дънов. Аз знам, че сред вас има изключително достойни хора, които ще застанат когато трябва и както трябва в защита на българският народ. Защото ние днес, повечето от всякога, се нуждаем от такава на международното поприще. Защото ние не извадихме след толкова години жестоко пустошителен преход достойни политици, които да защитат поданиците си, които да вдъхнат поне малко увереност на собствените си поданици в настоящия, а камо ли пък и за бъдещия живот. Днес ние изпитваме крещяща нужда от личности като учителят Петър Константинов Дънов. Крещяща нужда от апостоли, които имат сърца порасли за кръст готови. И предимно от една школа изключителни доблестни български управници, които ще сложат сърцата си, умовете си, телата си в името на българската кауза, в името на народа си, а не да го продават и препродават като стадо добитък, което се върши днес, до ден днешен включително. И българският народ до, както се казва, от най-големия, от най-възрастните до най-младите, вече това нещо има ясно до втръсване. Затова моят апел е към българските управници. Крайно време е да се вземете в ръце, защото много опасни неща се вихрят около нашия двор. И ако нямаме достойни личности, които да застанат, както се казва, като китайска стена пред тях, жална ще ни бъде майчицата. Ето това искам да кажа. И нека всички достойни българи, а аз знам, че те никак не са малко днес, да се поклоним пред делото на учителя Петър Константинов Дънов, не само заради това, че той спаси българските евреи, не само заради това, че той защити до много голяма степен София от унищожителните бомбардировки през 1943 година, а за това, че той ни е защитил пред Божественото царство. Може да им се струва на някои наричащи себе си прагматици, че аз се изхвърлям. Никога не съм се изхвърлял, особено по тези теми. Защото първо никой не може да ми даде това право. Камо ли пък аз самият да си го дам. Сънародници, благодаря ви за това, че вие в момента разбрахте за какво става дума. И нека си дадеме, както се казва, негласно обещание, че ние от тук натам ще носим свято делото на достойните учители, изпратени ни свише. Защото чрез учителя Дънов България има божествен чадър на защита. Благодаря ви за вниманието. Довиждане и дочуване до следващото предаване.